Едно много ключово място и сега ще видим какво се крие зад дърветата. Освен цветята и тревата, ето този екземпляр на мен ми е любим. Сега бързо пресичам и се отправяме към блок 1В. Хванах тук този кадър и реших, че първите видеа ще бъдат точно от входа на София. Няма да забравя, когато първия път влязох в този град, преди доста години. Нямаше ги новите сгради, нямаше нищо почти по Цариградско шосе. И някак изведнъж над горубленските автокъщи се появиха едни остри шапки, едни жълти балкони. Умножиха се, станаха 3, 2, после 4 и някак аз ахнах. Още първия път, когато го видях въобще този блок. Тук ми харесва много и кръстовището. Детелината е така доста сложна. И си казах, вау! Сега това беше преди сигурно 25 години. Милия много се промени, ще ви разкажа цялата история за тези блокове. През годините търсих информация, почти много оскъдна. Младост 1, блок 1В, блоковете на входа на Младост, на София, както и да го търсите, и да почти стоят материалите, няма нови публикации. Но реших и се заинтересувах от първо лице, запознах се с хора от блока и ми споделиха неща, които нямах откъде другаде да разбера. Нещо, което за мен беше важно и интересно, просто защото го обичам и го харесвам. 24 етажа, комплекс от 4 ЕПК блока са локирани на Александър Малинов и булевард Цариградско шосе. Архитектурната идея е била да създадат нещо емблематично, интересно, ключово за входа на града. И съответно проектантския екип сяда и измисля тези сгради, като леко ги разчупват с етажи. Фасадите почти са едни и същи, да не кажа, че са абсолютно едни и същи от всички страни. Ще го обиколим сега с вас. И съответно някъде 80-81 и 2 започва строителството. След това са имали идея да ги променят и да бъдат като хотели, тук до аерогарата. Да, обаче се намесва кризата с жилищата по това време и временно настаняват млади семейства, новодошли хора от София и въобще хората, които пък сте преживели тези години, най-добре знаете. Това, което е ключово и интересно, е уникалният дизайн за мен, въпреки че, веднага бързам да кажа, е доста променена вече фасадата и така някак доста унищожена, но и до там ще стигнем. Нека почнем с интересните факти. За тези блокове е използван много специфичен бетон, стоманобетон, но сместа на самата субстанция на бетона е взета от НДК, защото по това време се е строяло и НДК. И така тук хората, собственици, се гордеят, се кефят с това, че техните ЕПК блокове, това са си класически ЕПК сгради, са построени с бетон, който мисля, че беше френска формула. Не знам, ще кажете в коментарите. Много уникална, интересна, различна формула и единствена май по рода си, както е и при строителството на НДК. Забелязвате, стените са около 30-35 см, доста по-дебели от стандартните, особено тези външните. Изцяло ЕПК конструкция е с фугирана зидария на прозорците, така просто преградно. Всички са с тези тухлички, но навътре всичко е бетон, като някои от преградните стени, не основните, а преградните в санитарни помещения и отделящи спални са с гипсови блокчета. Малко ще повървя и за хотел Метрополитън ще ви споделя, да не си говорим едно и също. Този
Те са подредени блок 1, блок 1В, 1П и 1А. Преди колко, някъде около 6 или 8 години, не помня, коригирайте ме, го санираха, одобриха го и стана много добре. Ето това може би е добър пример за блок, как трябва да изглежда. Той е 22, мисля, че 20 или 22 етажа, този е 24 етажния. Сега те са имали идеята да сформират нещо като крепост и всъщност това е, оттам идва вдъхновението на тези еркери и остри покриви. Те са като все едно пресъздаване на крепостните стени и крепостните кули на древна Сердика. Оригиналното име мисля, че беше Асамблея Сердика или нещо от сорта, тъй като всеки един блок е носил името на някой от древните имена на София. Сердика, Средец. Този знам, че е блок София 1. И дори едно време от тук май радиото е излъчвало, дано да не говоря глупости. Така се е казвал блок София 1. Просто е бил първия блок в София, влизайки в града. Александър Малинов е много натоварен, както винаги. Няма да се качваме на автобуса спокойно. Спирка ХМС, автобусите са един след друг. Ще скоча набързо през пасарелката, за да отидаме отсреща. Тази пасарелка отделно ще я снимам, но за мен трябва да се изчисти, измие, да се вкарат едни фирми, никога не е чистена, направо е срамота. Сега така чак не искам да хейтя, но вижте и човечетата на асансьора са вече и те недоволни. Мисля, че не е невъзможно и трудно да се удари един маркуч и тук да се поизчисти, да не кажа, че е една от единствените в София. Ето ги. Ето ги нашите момчета посрещат всеки ден изгрева. Така не. Така не се вижда нищо. И така не се вижда, въпреки че има какво. Те и стъпалата са много опасни, остри. Изобщо могат малко пари тук младост да налеят, за да я оправят, поне да я измият. Гледайте, поне да я измият. Сега такива неща не исках да показвам, но то как да не го покажеш, братче. Не ми е за цел да показвам фасовете и ръждите, но все пак се дразня. Просто защото е лесно. Така. 1Б, 1А, сега ще го санират 1А, май е одобрен. Този блок 1 там също трябва да го санират, в резервите бил, но вече към година стои. Поне са се организирани. Първо, архитектурната идея. До всеки един блок има малки сгради, нали, не като тази новата, но от този, след малко ще ви я покажа, малки жилищни, по-нисички в същата стилистика, които все едно оформят крепостните стени. Те са с доста по-големи, по-широки, по-просторни апартаменти, огромни лоджии и балкони. Ето тук сега след малко ще се види първата. Вчера ето я. Ето го първото блокче. Около всички 4 имат такива 4 малки, които са много интересни. Оригиналните цветове и те не са панели, ами самите... защо не мога да зумвам, не знам. Са много... Сега ще ви ги снимам стените, как са раирани, много готини. Още покривчета. Цак. Готино е, високо е. Ще се опитаме да влезем, между другото. Още съм с връзки там. Тук страхотно е станало. Павенцата, колите, нали, може и по-добре. С паветата е много приятно.
Ще се направи една хубава павирана улица или павиран паркинг, направо чудесно. Тук нещо ще отварят. Нека да отварят, по-добре да има магазини, да върви търговска площ, колкото е така. И идваме към най-знаковия, естествено, най-интересния, блок 1В. Той ще е 1В, защото е последен, но пък той е уникален вътре като разпределение. С 3 асансьора. Едно време е бил с два пасажирни, с тези като в НДК плъзгащите врати, един товарен с обикновена, ще го видите. Цак. Тук градинките. Ето го и този. Много са красиви. И ето я малкото блокче до него. В същия стил. Само че 3-4 етажно. Така просто като оформление, нали, да има още нещо, да не е просто, да не стърчат просто така. 24 и най-отгоре има 25-то, защото са мезонети. Всички последни етажи, този апартамент, който стърчи, е мезонет. Останалите са просто с частни тавани. Тези острите покриви са тавани, които могат евентуално да се усвоят като мезонети. Няма тавански помещения, има двуетажни мазета само. Много дълбоки, много огромни. Те са 168, тук 24 етажния са 168 апартамента, така че и мазетата не са му малки. Сега единствено той само отстрани има такава стълба, ще го обиколиме. Има аварийно стълбище, другите нямат. Аз се целя по-скоро да влезем първо, че е по-интересно. И нямам и много място в телефона. Тук как паркират, аз не знам. Горе-долу поддържат. Едно време една илюва механа имаше, която от много години не работи. Нещо дано да се случи с нея, защото много тъпо така. Хотел Метрополитен и за него ще говорим. Но общо взето винаги има места, колкото пъти съм идвал, се спирам. Има къде. Ето, дано да ни пуснат. Ще се опитам да влезем. И така се го поддържат, много готино тук. Цак, цак, цак. Много е хубаво. Успяхме да влезем. Има едни хора. Бързо ви заснемам. Аз познавам домоуправителката, но я няма. Оригиналните пощенски кутии, много красиво е направено. Вижте, като библиотека. Имат си и кафе машина. Единия асансьор е тук, другия се качва. Ето го пасажирния. Този е единия пасажирен, този е втория, където е библиотеката. От години не работил. Сега ще се качим и най-горе. И този е товарния, като тук са се направили много добре така. Някакво гишенце, местенце. Усвоено е, не е лошо. Айде на този ще ви кача. Успяхме, много се радвам, аз лесно влизам тук. Познавам я, просто от години се познаваме с домоуправителката и не е драма. Вижте, с мрамора, ламперия, нали? Не е било за обикновени хора. И самия интериор е много така поразчупен. О, 22. Тази жена е на високо. Много яко. И този се катери 21. На високо. Те са им бързи асансьорите. Нови са, хубави са, бързи са им. Този слиза. Бау! Гледайте! И да ни спрат някъде, качваме се най-горе. Бързи чаки, сега ще видим до 24 колко време ще отнеме. Поклаща се, но бързо се качва. Той е нова му е машината, стара му е кабината, но е реновирана, нали? Тук смятайте, че това са 1000 и нагоре човека, всеки ден го ползва. Два асансьора на 24 етажа, те са по 7 апартамента на етаж, е много. Те са денонощно, имаха и сервис тук, 24 часов, така че няма драма, имат винаги асансьори, имат и генератор, мисля, че за ток, няма кой да закъса.
Тук само вратите заед от едно време, от първия път преди 10 години, когато влязох 15. Така се заеха, но мисля, че работеше другия асансьор. Сега ще видим. Ще съм тих, че да не се чува. Като излезам ще коментираме. Уникална. Не мога да зумвам, но няма толкова висока точка за живеене от едно време. Тук даже еркера още. Вижда ли се еркера? Така. Цяла София. Вижте бетона как е. С каналчета, канелюр или как се казват. Тук е към таваните. Явно ще правят ремонт. Тук има такава санитарна стая. Навсякъде е така и надолу е до безкрайност. Много широки стъпалата. Дървени кутии. На асансьорите и тук се чуват. Те постоянно са в движение. Айде надолу. Слизаме. В зона Б5 са такива асансьорчетата. Няма какво да обикаляме, те етажите са им едни и същи. Наскоро мисля, че ги изчистиха, махнаха мебели, бокуци, всякакви натури и се подготвят. Много хубав проект, ми каза домоуправителката, че е създаден за санирането с дограми, с врати. Общо взето ще го възобновят в същия вид, какъвто е бил оригинален. Айде, чао, готино асансьорче. Благодаря, че влезнахме. Уникални. Пощенските кутии са много яки. Имало е МВР едно време тук КАТ, някаква офис станция или как се казва, не знам. Сега има някакво офисче, ето го. От тази страна са входовете и балконите на входовете. Ето го едно, този е бил изнасян, бил е наводняван. Има едно филмче, поема на хлебарките на БНТ е правен. Едно време за изнасянето на този блок, 80-те години, се пукат тръби, някакви страшни проблеми, течове. Дори до ден днешен има следи по балконите, не знам дали виждате. Било е вътре като нещо страшно. Като водопади навсякъде. Гледайте го, поема за хлебарките. На БНТ много стар филм е, готино направен, един от малкото от архивите е останал. Много се кефа на този въздуховод от паркинга е. Така си е оригинален. Вижте го с оригиналния цвят. Долу всичко е подземни паркинги. Ето ги вратите. Тук няма да се вижда много добре.
Ето го оригиналният цвят и бетон. Тук пък те са с такива прозорци, вижте. Метални някакви. Декоративни. Красиво е, хубаво е. И тухлите. Тук безброй коли, естествено. За другото, тук ще строят един много висок с тяхната височина блок. Нов, квадратничък такъв. Ето тук входа към гаражите. Те преди много години ги направиха, платени. Исках да ви покажа тази фасада, ето я. Всичко е сменено, само ние бяхме там на последното етажче. Черния прозорец. Само той не е сменен, не знам защо. Но много хубаво е, така ако изглежда всичко, ще е чудесно. Тук долу са гаражи. Ето ги тези нисичките. Като крепостни стени. Един собственик, разговарях с него. Тук това, смятате, всичко е бетон. Интересно, вижте как излиза един апартамент. Излиза, ще ви покажа. Правил съм макет. Ще направя специално видео за макета на 1В. Даже го и продавам. И ще ви покажа разпределението. Съм го чертал. Един собственик ми беше разказвал, че едно време са ги карали да излизат по балконите, особено 1В, да посрещат делегациите, и до ден днешен на старите апартаменти стоят едни метални като пръчки, винкели, такива детайли, в които се слагат българските знамена. Ето го аварийното стълбище. Виждате ли? От тази страна само то е с аварийно стълбище. Май по закон е било така. Над 20 или 22, той е 24, 5 почти. Да не кажа, че отива и към 6 реални, защото броено под партера и над 24-я към таваните, горе-долу ще стана 26 нива, нали, чисто архитектурно. Цвета много ми харесва. Вижте го какъв е, едно като едно време по Великден яйцата вътре бяха такова зелено. Така ме е останало яйчено зелено, колкото и да няма логика. Цвета на бетона много як. Този винаги е бил по-тъмничък, така са го боядисали. Този пък е по-сивичък. Да. И всъщност сега ще сляза тук долу през хотела. Вижте каква шишарка. Много яка. През хотела ще мина. Хотел Метрополитън. Много хората мрънкаха за него, протестираха. Не им харесва. Но пък от друга страна, какво да ви кажа, вход на София със сигурност няма как да не го завземат. Поне там до 10 или колко етажа, 12. Нали, не е нещо високо, както те първа започват да излизат. Аз съм за високото строителство. Ето вижте, едно време са строили хубаво, високо, слънчев е, балконите. Значи те се редуват един дълбок, един не толкова дълбок, и нагоре от прозорците пак стават еркерни балкони. Виждате ли? Всичко горе е балкони, малко като кръст такова. Жълтото е много яко. Аз на макета ще ви го покажа по-ясно да го видите. Да много санират и реновират по-навреме. Вече са излезнали арматури. То е тук на денонощни ветрове все пак. Каквото и да е, метеорологично изобщо не му е готино. Покривите знам, че са правени. Влизал съм горе на мезонета на 24-ти етаж. Се продаваше, хорих на оглед. Много интересен, с много яка стълба, с огромна веранда. Даже се излизаше на самия покрив на блока. Имаше частен вход и още един балкон над таваните. Там, където е аварийното стълбище, горе е частно балконче. Много яко. Тук на 24-я съм хорил. Съм се качвал. Апартамента пак беше с освоен. Таванското беше освоено. Хотел Метрополитън, човека им е казал да протестирате, да не протестирате. Толкова милиони съм дал, даже си е сменил долу на топофикация тръбите. Са изместени, за да се построи човека блока, така че
Нали, няма смисъл, така много културно им е казал, не се зорете, не се панете, аз ще го построя. Сега, то на днешно време навсякъде всичко се е построило, аз съм за, не може да не се построи. Всички входове на големите градове са с такъв тип сгради. Да, малко е too much. Една излезе през една година, една излезе след 20 години, но това е централен булевард, вход на столица. Кажете ми какво да има, паркове ли да има, само градинки ли да има, не става, нали? Града се увеличава, развива се, ако са хубави сградите, сега тези двете, нали, не са най-хубавите, съгласен съм, с вас съм. Тук ми харесва много кръстовището, аз пак не пресичам на пешеходна, просто това е положението при мене. Интересно оформено, много детелини, много неща, чакайте да ви го покажа, бе, нали? Едно В снимам, аз се върва и си говоря пак. Блок 1, блок 1В. Милички има нужда, дано по-скоро ще стане много красив. Санирам да видим какви цветове ще му сложат. Те гледате какви апартаменти, какви дупки, какви страхотии са. Той не е лош, като Метрополитен с много хубава фасада. И даже са го вързали тук с едно тухли, като фугираната зидария на едно В. Нали? Не е лошо. Сега знаете, че ние си хейтим, обичаме българите много да се оплакваме и да протестираме, но няма как да не излязат сгради. Съгласете се, няма как, не може да са само градинки и да са само празни площи. Ако е по-логически, ако има така симетрия, ако е добре урбанизирано, да, съгласен съм. Нали, напоследък излизат много хаотично. Буквално където има, е тук тези дамолските чудеса, където не излязоха. Ама то пък ако не бяха и те, щеше да е поне БАН. На БАН двора, местото, имота е огромен и няма да позволят никога там, ще остане и гора и зелено, иначе не сещате какво ще да е. Ако не беше БАН. Сега пресичаме набързо, че точно тук е отбивката на младост и е много натоварено. Ама пък как да пресека тук? Няма пешеходна. И моста на автобусите, тук последните автобуси, прикачващи за Дружба на моста. Сега точно няма коли, но тук има бая коли. Ето ги излязоха. Появяват се, така се появяваха и за първи път в моята памет. Скачка. Аз сега ще пръска долу под моста, мисля, че се минаваше. Те тук много странни, много сложни, завъртени тротуари. Тук е останал оригиналния парапет, мозаечния. Аз така ще застана отстрани, това ми да е по-тихичко. Добре дошли, влезнали хора в София и нашите момчета тук се ги посрещат всеки ден. Като стражи пазят. Те вижте точно като крепостна кула. Много хубав дизайн. И тогава този собственик ми разказваше как
са ги карали, получавали са съобщения, има ли делегация от летището, се излиза, накачват се знамената, хората махат. Уникално, дано да ги... Какво го спирам, Цариградското, не спирам. Дано да ги ремонтират, ще станат един път и дано това е по-бързо. Радвам се, че успяхме да влезем, да ви покажа, да заснемем. Не се сещам нещо друго интересно. Апартаментите вътре са абсолютно едни и същи. Крайните малки прозорчета са им кухни. Стандартен двустаен, кухня, спалня, хол, голям санитарен възел, банята е голяма и крайните имат прозорци в кухните, другите са с вътрешни тъмни, без прозорци. Сега единия мисля, че е само едностаен, тук е този средния, а нагоре става двустаен, защото пък този крайния става тристаен. Аз си мислех, че всички са двустайни, но се оказа, че крайният апартамент е с 4 стаи, дамек спалня, хол, спалня и отзад, нали, кухня. Дамек тристаен. Следващата, тази редица балкони е само едностайно, като хотелска стая. Стая с бокс, боксионера. И след това вече, след чупката, пак са двустаен, двустаен, двустаен. Този мисля, че тук северните са най-големите, към 68 квадрата, другите са по-малки, повече площ имат. И горе и еркерите на високите етажи. Гледката отгоре е феноменална. Между другото, изненадваща височина. Нали, 18, 20, 24, уж не е чак толкова много. Като скачих на 24 етаж, тук на този мезонета, като го продаваха, беше смайващо. А той колко автентичен беше, с един хубав стар паркет, едни портални врати, големия балкон, нали, не поддържано, но автентично. Нови собственици си има, даже горе и тавана, той е на 3 нива беше, тризонет. Тавана беше към апартамента. Да са живи и здрави хората, които си живеят. Благородно им завиждам на гледката. Нормално. И така, мили, оставям ви. Благодаря, че бяхме заедно. Чао и до нови срещи!